Градската каручка има селска пръчка, леко се облича та селска пръчка, тежки гримове по та селска пръчка, селски бекове в фейса обича да ги ръчка. Ало, Жоро, ти ли си? Искаме едно агне за католическия Великден и за Георгиевден 2, за православния 3. Да. Ало? Да, извиня. Здравейте. Да покажем моя скромен дом. Ега нивата. Тука момичаната. Има стъркалят, женат. Всичко ще е както трябва. Я да покажа добитък. Ето овците. Това не е такова, ще скучи. Нека. Взимай. Виж. Тука овците. Да ти покажа сега. Аз съм земеделец на голямо, на едро съм. Диогянски ли ма дига мен? Аз ли нямам инвентар? Гледай коста. Джон Дир. Снимай Джон Дир. Без субсидии. Тихомир Шарков не ма дигни мене. Гледай коста, инвентар, гледай. Едно такова, друго. Гледай. Няма Диогянски, няма Тихомир Шарков. Аз съм арендаторът. Трябва да ми мъжко момиче. Трябва да поеме тази империя. Снимай, гледай. Кой трябва? Кой трябва? Трактор. Коли. Гледай. Гледай тук има, тук е моето момиче. Гледай. Аз ли съм състоятелен? Аз ли? Гледай ви сега. Гледай сега. Гледай нивата. Гледай нивата. Какво значи? Какво значи? Върва, кощи. Ай, моето момиче. Айде са води. Ай. Ало, Самуил ли? От нафточеска, да знаеш. Чули Жоро. Няма проблем. Плащам, не е проблем. Ай, Жорко ще бъде тук. Ай, моето момиче. Айде. Ида, моето момиче. Идай си. Гледай, обвеселите на парка. Гледай. Аз гледам. Какво да кажа по-честне? Която дойде при мене, с която са заобичали. И даже е в рая. И това е. Уйдете ми. Дошла съм в това предаване Иргинът, за да се тръгна с него. Аз не вярвам в любовта от пръв поглед. Трябва да се видим поне няколко пъти. Жорка, подай ме водката, ако обичаш, водкята. И ще почнем от начало, защото трябва да съм начало. Аз ти не му пред камера. Първата татуировка по погрешка си я направих в махалата. Направих втората татуировка. Оригинал Д. Направо не съм върху себе си. Ще го грабна от първият път, той момчинце. Иргинче. Извинете, в това предаване вие гримьор нямате ли? Червило, грим. Изкарахте ме така. Само ако се носите имаме. Да грим. Ужасно започваме, ужасно. Гримьор на терен. Аз мога да го отворя. Дай още. Аз съм завършил шлосерска монтьорска дейност в СПТУ град Раковски. Мога да се сменям челюстта и на мен гимето на шлосера. Та машина. Мога да не съм дървита като вас, но все пак се занимавам с работа. И съм истинска жена. Мога да... Какво работя? Озеленяване. Специалност градинско озеленяване на кооперации. Фактически мета и почиствам кварталите. Аз съм по-даровита от всички други. Който не вярва, да пита. Да пита и разпита. В свободното си време
Обичам да се занимавам с спортна гимнастика, защото само гимнастиката е много скучна и предпочитам да има и думата спорт в нея. Аз съм много свободомислещ човек. Така, мисля за свободата. Горда съм с нашите братя Кирил, Методий, Братим и Крум, защото за него съм дошла. Искам да го впечатля с моите интелектуални данни, красота и обаятелност. Направо неустоима. И понеже съм на спортна натура, мисля да надбягам всички мои конкурентки и да спечеля сърцето на Иргинът Крум. Няма ли да приключваме вече? Да, момиче. Жагалча както си искам. Аз съм естествена. Това всичко е мое. Няма намеса чужда никаква. Даже единствената корекция, която имам по себе си, са тези очила. Толкова съм неустоима, че сутрин като се изправя пред огледалото и ми идва да се скоча. Не мога да се устоя. Сигурна съм, че Крум също не може да устои. Ще избере мен пред всички останали. През свободното си време аз обичам да правя... Всъщност аз нямам свободно време. Понеже съм естествена, нали, навсякъде и минава в козметични процедури, леки корекции, такива гримове, маникюри, педикюри. Аз не се занимавам с нищо. По цял ден работя върху себе си, той ми даде малко пари за джобни. Другия ми осигури кола. Аз съм инфлуенсър. Аз съм инфлуенсърка. За разлика от други селски пръчки, където тук се татуират Курм, Мурм, аз ще го спечеля с красота и сексапил. Аз не готвя. Поръчвам се от ресторант. Отпусни се! Отпусни се малко! Много се извинявам, някой може ли да махне тази чанта, защото ме смущава? Това какво е, което ми пуснахте? Метал. Аз не мога да слушам такава музика. Чайковски, много обичам звука на чайките, което ме подсеща за морето и за вълните. Много обичам да се разхождам по плажа. Обичам морето да гали краката ми. Аз съм много поддържана дама. Ходя на лазерна епилация. Да. Само да попитам, тая брада от лазерната епилация не ли хваща? Ами, това е доста странен случай. Преди време разбрах, че в Русия започват нов метод с експериментално обезкосмяване и реших да се подложа, защото беше безплатно. Хората даже ме покриха билета до Новосибирск. Отидох там, настаниха ме в хотел. Силно казано хотел. Бяхме в едни апартаменти, близо до онова село, как се казваше? Чернобил, да. И когато се подложих на това експериментално обезкосмяване, се оказа, че то е взаимодействало с радиацията от апартамента и ми поникна брада. Тая сутрин се обръснах на контра и за час и половина-два преди предаването вече изглеждам по този начин. На определени части само, които бяха изложени на радиация. Тук и на още едно място. Малко по-нататък мога да разкрия на Крум и другото ми място. Ами тук малко ми ръби. Тези столове не знам откъде сте ги взимали, но пружините са изключително неудобни, а аз съм
много нежна и мека натура. Обичам да ям ягоди, да. Много обичам ягоди. Те са любимия ми плод. Но от всички плодове, най-много обичам канка. Все още съм девствена и се... И се подаря на Крумчо от нашата луканка, която така направя. Ще спечеля сърцето му с нея. Много я. Най-важното е колко ще ги коментира. Сигурно съм. Интелектуалното ниво било им ниско. Казаха, че може да се сърдите на Христо. Не бе, брат, той си е прост, си е прост. Разбира се, това никога не е било под въпрос. Нещо за пиене има ли? Дай да пина нещо. Тая луканка. Ето му я дава. Нещо да вляме за зъбите. Селска пръчка. Леко се облича тая селска пръчка. Тежки гримове по тая селска пръчка. Селски бекове в фейса обича да ги ръчка. Селска пръчка има дъвка ручка. Смешна случка по колите тръчка. Селска пръчка има дъвка ручка. Това е селска пръчка, моя така ручка. Тагва се от мола, тагва се от хола. Тагва се когато влиза в банята си гола и да буха пак маршрут.